обсъдихме проекта, включително и постигнахме компромис за част от исканията на майките. В момента стоя зад майките на децата с увреждания, защото те са абсолютно прави в своите искания и посреднича между тях и Министерството, в крайна сметка се стигна до компромис. Такъв е възможен в ограничените финансови средства, но иска добра воля и от двете страни. Много се надявам и Министерството на труда и социалната политика наистина да прояви тази добра воля. Протест ще има, защото закона за хората с увреждания е само една малка част от всички неща, които ние искаме. Вие знаете, че ние се борим за по-голяма реформа. Не виждаме в този закон личната помощ, така както ние описахме с госпожа Манолова в закона за личната помощ подробно, с ясно, с методика, с всички финансови ресурси. Просто в закона, проекто закона, който сега ще разглеждаме, това го няма. Така че стоим.